Втора част. Коя си ти? Аз съм вещицата и майка ви. Я няма. Добре, вещици. Кажи ми, Леля. Добре, но сте страшно. Не, кажете ми майка, защото аз съм ви майка. Не си. Моля. Бе, я кажа, ма. Оф. Пах ти будката. Аз си лягам да спа. Уе. Твата бебе как плаче. Тъй се не знам. Хайде кажи, бе. Дай ми да хапна. Ето, заповядай. Яде ми се. Оф. Това е вкусно. Лайно как на драндунки от кравата. Ах ти. Ау, защо ми напи? Тя те скаша. Не ми пука. Ти си лоша. Бабу. Какво има моето момче? Къде са ти? Къде ти е майка ти? Няма и тая вещица дойде и ме удари по шама. Сега ще изкарам. Че сме нея. Споко. Бабо, не дей. Няма. Вещице. Какво ма? Кокошко, много си слаба. Сега ще ти кажа на теб колко съм слаба. Ела се биеме. Добре. Сестру, как се бият? Сестрички. Да. Какво? Аз чум. Вижте как се бие. Няма да посмееш. Тръгвай си. Добре. Да пукнеш. Ах ти. Айде не. Таткото си дойде, слушат ли децата? Да, скъпи, слушат. Аз не мога да намеря. Чакайте, хора. Ето ни с малката. Да. Тати, къде беше? На работа. А ти, сладка бутсунки, къде беше? Детската градина. Добре, скъпи, айде. Аз сега съм уморена и ще спа. Мамо, кажи, слънчице, какво има? Видяхме една вещица и ни сичат. Вещицата добре, браво, баба. Ти учиш, какво учиш? Карате. Карате. Друго и бокс. Карате и бокс. Браво! Искаш да те поканим на гости? Не ме си. Мичо! Бе, стой на съд. Иска Мичо. Ти. Мама ми си карачко. Да. Ньокаш хубава. Как? Добре, айде, приятелю. Добре.
Как сигурен си, че се погледам. Скъпи! Да. Ела. Добре, какво има? Да седнем и да си говорим. Окей, сейчас пък. Аз отивам там при бедната къща. Няма нищо. Пица съм си взел. Ням. Беше вкусно. Много вкусно. Спиме се. Ще трябва да сгасна лампата. След час по-късно. Хора, нещо не може да стане като нощ, но нищо. Представяме си го. И бабата си е легнала. Така. Айде да вечеряме. Добре, аз те чакам. Вие деца, какво правите? Нищо. Отидете. Добре. Айде. Ние спим. Окей. Така, сега. Сега ще приготвя вечерята. Как се отваря, бе? Деца, готова е вечерата. Деца. Бебе, айде ставай. Как? Айде. Няма играчка после. Тъпай. Не трябва да ядеме. И какво съм ти взела? Да. Браво. Скъпа за мене. Да. Деца, дечица, айде вече. Събудени. Вечерата е готова. Не сме чакали, айде. Ние с баща ти ще хапнеме. И алкохол ще пиеме. Защо ще пиете алкохол? Защото ние сме големи. Вие за вас не. Скъпа, я ще си взема. Един лук. Значи ме нерви. Се не намеси. На здраве. Искаш... Искаш и малко. Не, ще си за... Добре. Ще е вкусно. Деца, ядете ли? Да, ние просто. Там се опият.
И това. И това не се много изяд. Айде. Айде, бебе. И забрави нищо. Лека нощ. Щрата. Деца, айде за сън. Да спинкаме. Добре, мамо. Айде. Спинкаме. Айде. Така, всички са легнаха. Сега, скъпи, лека нощ. Лека нощ, скъпо, ти няма ли си лягаш? Еми, то обаче трябва да нахраня. Айде, стай. Ох, какво стана? Трябва забравя да те взема. Някой направи лайно. Ще писа. Да, някой се накал. Тя го хоне. Айде, има крошки. Добре. Какво направи, бе? Айде, беше вкусно. Айде, портка. И ягодката. Наяда се, нали? Да. Айде сега да спиш и така. Добре, искам се про. Аз лека. Ай, приятен сън. Лека нощ. След час по-късно. Уе! О, това бебе. Защо реве? Уе! Ти. Добре. Час по-късно. Айде. Помощ, аз съм бедна. Искам храна. Трета част.